емисията ще видите. Кола-бомба се взриви до българското посолство в Кабул. Ново поскъпване на тока от 1 юли. Френски тенисист нападна репортерка с целувки. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Стотици ромски семейства от бургаския квартал Победа разчитат единствено на помощи, за да се издържат. В същото време, ако им бъде отказана такава, някои от тях дори са готови на физическо насилие, само и само да вземат държавните пари, осигурени от данъкоплатците. Повечето от жените в квартал Победа са неграмотни. Някои от тях са родили още на 15, а до 25 имат вече по 3-4 деца. Казват, че в семейството им никой не работи и разчитат на помощи от държавният бюджет, който се осигурява от всички нас. Получавам, госпожа, 4 деца са 70 лева, не може да ги храня. По 35 лева е детските. Нищо, цяла група знае какво сме, какво представляват ромите. Нищо не получаваме, госпожо, нищо. На колко години си? Аз съм на 27. От кога имаш 4 деца? Ами 2005-та са ожених, сега сме 2017-та. 4 деца имам. Колко малка 4 деца напоел? Няма никаква работа, така стоят хората. Няма. Как се издържате на социални помощи? Да, за сини детски. В същото време през последните дни станахме свидетели как 27-годишна жена, майка на 6 деца, удари социален работник. Причината е, че трябвало да върне отпуснатата и помощ от 250 лева, тъй като не изпълнила изискванията. Точните причини за случая са недоволството от страна на обвиняемата, че след като детето ѝ не е посещавало първи клас в училище, тя следва да върне отпуснатата еднократна помощ от държавата за това. Всичко това се случи в този офис, който се намира в бизнес центърът. Тук два пъти в седмицата идва представител на социално подпомагане. Днес служител на държавната агенция нямаше, бяха единствено представителите на неправителствената организация, които твърдяха, че не са били по това време в офиса. Не видях, нямаше ги вече тук като дойдох аз. Обадяхме се, че се е случило нещо, изведохме, нямаше никой вече. Представителите на бизнес центърът, които от 16 години работят в квартала, твърдят, че не се страхуват. Заявиха, че такъв инцидент се случва за първи път. В сградата има паник бутон, а районното полицейско управление е само на няколко метра. Все пак те имат обяснение, защо се е стигнал до тук. Хората са неграмотни. Сега какво да очакваме от тях? Нормално е, едни хора, които са с първи, втори клас, да имат такова поведение. Срещу ромката, която е посегнала на социалната работничка, е повдигнато обвинение от районната прокуратура в Бургас. Като е повдигнато обвинение за причиняване на лека телесна повреда на длъжностно лице по хулигански подбуди, предстои да бъде предявено обвинението и да приключим в рамките на образуваното досъдебно производство до 7 дни. Касае се за жена, която до този момент не е осъждана, като закона предвижда задължително тя да бъде освободена от наказателна отговорност и прокуратурата ще внесе в съда постановление, с което лицето ще трябва да бъде освободено от съда от наказателна отговорност с прилагането на административно наказание глоба от 1000 до 5000 лева. До кога обаче ще продължава този двоен стандарт да се дават помощи на едни хора за сметка на други? Защо ако един работещ човек не си плаща редовно задълженията, той ще бъде обект на строги санкции и наказания? В същото време се дават милиони левове на хора, които са без образование, без работа, бият държавни служители, а единственият им ангажимент е да изпращат децата си редовно на училище. От 1 юли се очаква да поскъпне тока. Все още не е ясно какво увеличение предлагат от комисията. Енергийният регулатор ще опита да ограничи поскъпването на тока.
Според регулатора, в последните две години електроразпределителните дружества са заявявали по-големи инвестиции, отколкото реално са правили. Това ще бъде използвано като аргумент за потискане на цената на тока от 1 юли. Хората в Бургас също смятат, че няма причина електроенергията да поскъпва още. Не смятам, че трябва да поскъпи. Имаме толкова много комуникации, че това е само надуване на сметки и прибиране на пари в държавата. И то не в държавата, а в компаниите, които обслужват. Естествено, че не съм съгласна. Мисля, че никой не е съгласен с такова поскъпване. Тая инфлация, дете, в момента... Новото увеличение на тока ще окаже влияние върху бюджета на Бургазлии. Все пак бюджета ни е строго определен. С малки деца, нали знаете как е? Най-много ще се отрази увеличението на тока на пенсионерите. Това ще ги принуди на още повече лишения. С ниските пенсии, които сега получават, те са категорични, че няма да могат да си плащат тока. Ще се отрази на пенсионерите с ниски пенсии. Ми ще лишаваме и по-малко ток, и от други неща. Там е въпрос, защото на ток се отопляваме. Нямаме с друг какво да се отопляваме. Ама пенсионерите са смели и ще се оправим. Всички дружества по веригата от производител до доставчик са заявили искане за поскъпване на електроенергията. За ЕРП-тата исканията са от 1% до близо 9%. Разчетите са правени при сега действащите цени на производителите. Във връзка с образуване на наказателно производство за тежки умишлени престъпления и повдигнато обвинение от специализираната прокуратура срещу Йордан Раденков, съдия по вписванията при служба по вписванията град София, министърът на правосъдието Цецка Цачева издаде заповед, с която го отстрани от длъжност. При акция на звено антикорупция и ГДБОП в понеделник Раденков бе задържан в момент на получаване на подкуп от 1050 лева от представители на нотариални кантори, като срещу парите се е ангажирал с бързо издаване на удостоверения за тежести. В други случаи съдията искал пари, за да удостовери по-бързо, че дадена сделка е вписана. Вчера говорителят на прокуратурата Румяна Арнудова поясни, че на съдията ще бъдат повдигнати обвинения за подкупи и пране на пари. Той е задържан, като тази седмица обвинението ще поиска за него постоянен арест. Въвеждане на 10-годишна абсолютна давност за всички дългове ще спасява вечния длъжник у нас. Такава поправка в Закона за задълженията и договорите са внесли депутати от ГЕРБ, начело с шефа на правната комисия Данаил Кирилов, заедно с цял пакет поправки в Гражданския процесуален кодекс и други закони. В момента липсва каквато и да е възможност едно физическо лице, когато не може да погаси своите задължения, да започне процедура по фалит, уточняват в мотивите си вносителите. Това водело до все по-голямо затъване на длъжниците, с което нито може ли да си стъпят на краката, нито пък да се издължат. По принцип, в закона има въведени 5 и 3 годишни давности за различни видове дългове. Но давността се прекъсва при предявяване на иски или възражение или с предприемане на действия за принудително изпълнение от страна на кредитори. С задвижването на такава процедура пък започва да тече нова давност и така спиралата може да продължи с години. Чрез въвеждането на 10-годишен давностен срок за погасяване на публични и частни задължения на физическите лица, ще се даде шанс на гражданите да започнат от нулата и на чисто да градят нова икономика, подчертават още вносителите. Освен това, абсолютната давност нямало да отмени сегашната 5 и 3 годишна за отделните задължения. Според вносителите, избраният 10 годишен срок нямало да накърни интересите на кредиторите, тъй като той бил достатъчен за събиране на вземанията. Българското посолство в афганистанската столица Кабул е пострадало при атентат рано тази сутрин. Това съобщи вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Той уточни, че взривно устройство е избухнало в 6 часа и 50 минути българско време пред германското посолство. То се намира на около 500 метра от сградата на българската дипломатическа мисия. В момента на взрива в посолството ни е имало 7 души, но нито един от тях не е пострадал.
Каракачанов каза още, че са счупени прозорци и е повреден част от покрива на сградата. Българските дипломати бяха спешно евакуирани по план. Те трябва да бъдат настанени в посолството на Великобритания. Военният министър добави, че има информация за около 60 цивилни жертви при атентата, който е един от най-големите в Кабул през последните години. От Външно министерство обявиха, че най-вероятно става въпрос за експлозия на кола-бомба, но няма данни нападението да е било насочено именно към българската мисия в Кабул. И редица международни агенции твърдят, че атентатът е самоубийствена атака. По данни на Associated Press, жертвите са 50, а десетки са ранени. В района има и други дипломатически представителства и административни сгради, така че мишената на нападението все още не е ясна. Източник от Здравното министерство в Афганистан обяви, че загиналите са само 15, а ранените поне 300. Оттам съобщава, че взривът е избухнал в 10-ти район. Правителството съобщава, че взривът е избухнал в 10-ти район на столицата, а по-рано бе съобщено, че инцидентът се е разиграл в непосредствена близост до германското посолство. Представители на полицията и медиците потвърдиха пред медии смъртта на най-малко 10 души. От Министерството на здравеопазването поясняват, че в резултат на инцидента са пострадали пък най-малко 60 души. Цифрите са противоречиви и все още се изясняват. Държавният глава на Съединените американски щати Доналд Тръмп е взел решение за оттегляне на страната от историческо споразумение за климата, постигнато в Париж в края на 2015 година, предават световните агенции, като се позовават на двама източници, запознати с президентското решение. Те припомнят, че в рамките на последната среща на G7, проведена в Таурмина, Тръмп отказа да подкрепи рамката на споразумението, заявявайки, че се нуждае от повече време, за да вземе решение. На 31 май отбелязваме Световния ден без тютюнев дим. Българските ученици заемат първите места по пушене, пиене и нездравословна храна. Това сочи мащабно проучване, проведено в Европа, САЩ и Канада, публикувано през февруари тази година. Кое кара децата ни да посягат към цигари и алкохол? Според психолога Дима Желязкова, най-вече личният модел на родителите. Родителите не разговарят с децата, а се опитват да забраняват и да налагат поведение, което те самите не демонстрират. Българските деца пушат много, защото българските родители пушат много. И няма обществени нагласи срещу тази зависимост, която се толерира. Наблюдаваме задълбочаване на отрицателни, негативни такива тенденции в нашето общество и те са обясними. Защо се получава така? Защото, както казвате, причините са комплексни и тя не е една. Една от най-големите, според мен, илюзии, свързани с това, е, че пушенето носи удоволствие. Тоест, прави го за удоволствие. Митовете, свързани с това, според мен, са много. Намалявам стреса, отслабвам, изглеждам секси. Да, много от нещата ги използват като причини и всъщност, пак казвам, зависимост е. Нали, в крайна сметка, когато говорим за зависимост и когато тя присъства в живота на човека, все едно ти дават заповед скачай и ти веднага питаш колко високо. Тоест ти си подчинен, в крайна сметка. Живеем в общество, световен мащаб ти го каза, на зависимости, на консуматорство, което също бележи негативни тенденции. Другата причина е, че децата не получават умение да се противопоставят на масовите явления и поведение. Те започват да пушат, защото всички пушат, иначе ще се чувстват отхвърлени. Това е даването на умение на подрастващото ни поколение да отстоява личните си граници и умението да казва не. Защото според мен здравословният начин на живот и не само според мен, а такава е дефиницията на Световната здравна организация. Тя включва няколко компонента за благополучие, а тук, когато говорим за зависимости, липсва благополучието. Аз съм била известно време пушач, в момента съм не пушач от доста години. И нещата, които съм запомнила, свързани с пушенето, са постоянното напрежение. Ще имаш ли цигари, като тиш на дискотека, ще имаш ли цигари, като тиш на заведение, трябва да си купиш, трябва да можеш да пушиш, можеш ли да тук, да като тиш на гости, да си пуши, не може ли да си пуши. Да не говорим миризмата, външния вид, лошия дъх, жълтите зъби и така нататък, всички негативни, ако трябва да направим една таблица с плюсове и минуси.
Въпреки дължината на таблицата с негативите от тютюнопушенето за нас, изборът на много българи си остава пристрастеност или пълна зависимост от цигарите. Започва записването за втората лятна IT академия. Тя се организира от община Бургас и е напълно безплатна. Подаването на заявления ще започне на 5 юни, като крайният срок е на 16 същият месец. Лятната IT академия е по идея на кмета Димитър Николов, а целта е в продължение на месец ученици и студенти с интерес към информационните и комуникационни технологии да развиват и надграждат своите знания и умения в областта на програмирането, графичният дизайн и разработването на мобилни приложения. Първото издание премина изключително успешно, като в нея се включиха общо 80 младежи, 50 ученици и 30 студенти. За начинаещи 5 и 7 клас курсовете са два, основи на програмирането C++ и 5 и 7 клас уеб и графичен дизайн също за начинаещи. За напреднали пак има програмиране C++, уеб дизайн и уеб програмиране, това са трите курса, които са и за по-голямата възрастова група, разбира се, за да може да, така, да се, пак казвам, да се надгради това, което е постигнато. Записването за втората IT академия ще се осъществява всеки работен ден от 9 до 17 часа в Центърът за подкрепа на личностното развитие Бургас, улица Райна Княгиня, 11. Това наистина е една много хубава инициатива. Тя беше стартирана по искане и настояване на господин Николов. Успяхме миналата година да направим първото издание. То беше малко по-късно в лятната ваканция, защото така като първи старт и имаше невероятен успех. Над 80 деца се записаха и получиха своите удостоверения за преминатото първо ниво. Затова тази година по-отрано започнахме организацията по записването и по всичко, което ще се случи в лятната IT академия. Подчертавам, че лятната IT академия е предназначена за ученици и за студенти, които имат интерес към програмирането и е абсолютно безплатна. Всички разходи се поемат от община Бургас. В края на обучението си всички ученици и студенти ще получат диплома, ваучери за закупуване на консумативи за компютри или книги. Торнадо се завихри край Камено и удиви очевидците. Те разпространиха видео в социалната мрежа, в което се вижда необичайното за нашите географски ширини явление. Кадрите на уникалното явление са заснети от бургазлията Илия Генов, който бил изненадан в късния следобед вчера, пътувайки с автомобил. Интересно е, че явлението видимо не е придружено с буря или силен вятър. Смерчът обхваща малка площ в складова база между Камено и Свобода, но определено впечатлява и с височината си, и с това, че на нашите географски ширини такова природно явление не е толкова обичайно. Френският тенисист Максим Хаму беше отстранен от Ролан Гарос, след като няколко пъти целуна репортерката Мейли Томас по време на интервю на живо. Акредитацията на квалификанта, който отпадна още в първия кръг на турнира, беше отнета от Френската федерация по тенис. В изявлението си от тенис организацията определиха поведението на Хаму като непристойно. По време на интервю, извън корта, тенисистът придърпа внезапно репортерката и я целуна три пъти, макар тя да се опита да го отблъсне, докато вършеше работата си. От Евроспорт оцениха постъпката на 287-я в световната ранглиста също като неуместна. Мейли е високо уважаван журналист и сме доволни, че получи извинение, добавиха от телевизията, която излъчва тенис турнира. Ако не бяхме наживо, щях да го ударя, коментира пък тя. Френският спортен министър Лора Флесел също осъди действията на Хаму, като заяви, че в тях няма нищо забавно. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.